завърши най-добрата година за теб, 2018-та. Кажи ни малко повече за нея, как я оценяваш ти от твоята гледна точка? Да, най-успешната година в моята кариера до сега. Както повечето от вас знаят, рекордно класиране в момента, 249, 5 титли. Завърших на годината по един прекрасен начин с полуфинал в Буенос Айрес. Много съм щастлив и съм вътрешно удовлетворен, че всичко, което си поставих като цели през тази година, успях да го постигна. Целта за 2019 година започваш по 249-то место, но пък в една друга ранглиста си 330. Как се отрази въобще върху теб този нов регламент, заради който няма да участваш на Australian Open? Пречи ти това? Да, точно така. Имах мал шанса да попадна точно в това време, в което променят ранглистите. Всичко тръгна от това, че двете организации, ATP и ITF, така са в един конфликт в момента и има разделение на две отделни ранглисти. Така падат ми доста точки и затова отивам под номер 320 от началото на следващата година в едната ранглиста и под номер 4 в другата. И това така ми се отрази много, защото с ранкинга, който имах в момента настоящия, щях да взема участие на турнира Australian Open в квалификациите, което и беше моя цел, но така се опитвам да мисля по-философски на нещата и да го приема, защото което зависеше от мен, аз си го направих тази година. И този опит, който натрупах и тази увереност тази година, мисля, че ще ми помогне много за преследващите и лесно ще се върна там. Все пак, колко голяма е горчивината от нещо подобно, тъй като на практика ти коства участие на един от турнирите от големия шлем, който е един от водещите турнири въобще? Да, наистина, аз така имах доста тежък период, след като разбрах официално как стоят нещата преди една седмица, в понеделник всъщност, началото на тази седмица, но получих изключително подкрепа от страшно много хора, на първо място от моето семейство и моите приятели, но от много хора на тениса и въобще хора, които не познавам, изпратиха съобщения във всички социални мрежи и това може би така ми помогна да го приема по-лесно и да продължа напред, защото тази обич от хората и тази подкрепа ми дават сили. Смяташ ли, че си вече готов да надградиш в своята игра през 2019 да си още по-уверен, технически по-добре и тактически, разбира се? Да, разбира се. Това, което ви казах преди малко, това, което натрупах тази година като опит, като увереност, като резултати, като самочувствие, определено ще се отрази през следващата година. Само си пожелавам да съм здрав и съм сигурен, че резултатите ще бъдат по-добри. Каква ще е голямата цел пред теб в този период през 2019? Остава си моята мечта и най-голямата ми цел е отново, всъщност сега не се получи, но да взема участие на някои от турнирите от големия шлем. Вече Australian Open няма да стане, но следват Ролан Гарос, Уимбълдън и US Open. Колко далечна е тази мечта за теб? Мисля, че не е много далечна, тъй като сега би била осъществима, но на този етап с новите правила не е. Така че колкото е близо, толкова е и далеч. И това е, може би, най-трудната стъпка, която аз направих тази година от първите 300 до 250. Но продължавам да се боря и продължавам да си го нацелят. Усещам по думите ти, че си готов за подобно предизвикателство от подобен ранг срещу най-добрите в света. Да, определено. И така натрупах много самочувствие през последните няколко седмици на годината, където направих страхотни победи над много добри играчи в Южна Америка. И сега подготовката, която проведах в Барселона, така ми дава огромна увереност, защото там играех само с топ тенисисти от първите 100 на света. Сега ще играеш на София Open, един от турнирите, които започват годината, така да се каже. В него ще участваш. Като че ли това е най-силната конкуренция, от както се провежда този турнир в София? Гайл Монфис също ще бъде тук, също ще се бори срещу теб и срещу останалите. Да, разбира се, най-силното участие на до сега от всички провеждани до момента на турнира в София. И според мен и според много други анализатори и хора в тениса, това ще бъде може би най-силният ATP турнир под категорията 250 в тази година, защото има толкова много имена събрани от първите 20 на света, че даже не е естествено за турнир от тази категория, а и доколкото знам, все пак още едната лоткарта се пази, може да има голяма изненада последните дни преди турнира. Каква е тя? Аз не мога да кажа, това трябва да зададете на организаторите, но със сигурност пазят за някои от водещите тенисисти, но зависи от това как ще се представят те на Australian Open, защото турнира една седмица преди турнира в София и аклиматизацията е много трудна за тези, които продължават напред. Но ако има изненада на Australian Open
някой от водещите тенисисти, бъдете сигурни, че има голям шанс да дойде тук да играе в София. Кой според теб се явява за момента фаворит на този турнир в София? Не мога да кажа, тъй като в момента серията са много изравнени, но ако гледаме визитките, със сигурност Стан Вавринка, все пак носител на титул шлема и след като миналата година започна след травмата, която имаше в София, намери своя ритъм постепенно през годината, така че вече е на познатото ниво от преди, може би той е така най-голям фаворит.